Тази кал, откъдето я виждате, идва от този тунел, който е по-централна гара, където свързва булевард Васил Април с булевард Македония. Това е задната страна на стадион Спартак Пловдив. Ето докъде са стигнали, тогава по-централна гара. Отсреща сградата, това е салона на художествената гимнастика на Спартак Пловдив. Както виждате, тя е санирана, иска да я бутат, ама още няма решение. Ето къде са стигнали под тунела, който ще бъде по-централна гара, между булевард Васил Април и булевард Македония, стигнали са до тук. За тази сграда, където е художествената гимнастика на Спартак Пловдив, е седял то държав, който ви го публикувах преди няколко дена, неговото лошо състояние. В момента влизаме в автогара Родопи. Тук са тръгват и пристигат рейсовете в Родопите, селищата, които се видят в Родопите и други населени места близко до тях. Това е автогара Родопи. Тя преди беше по-голяма до билата, но тази част я дадоха да се построи билата. Насреща е билата. Вътрешната част на автогара Родопи. От тук се излиза за по-влиза на централна гара.